Изящни резбовани декорации, цветарници и предмети за бита с дървена орнаментика, изпипани майсторски до най-малкия детайл. Това представя художествено-документалната експозиция, посветена на 130 годишнината на видния врачанин Ангел Орозов, открита днес в регионалния музей. За нея разказва уредникът в отдел Нова история Валентина Любомирова. В изложбата са представени много лични фотографии на семейство Орозови, на самият Ангел, с братята си има снимки и така нататък. Множество медали, които той е получил, дипломи, грамоти, множество материали от негови магазини работилница, автентични, използвани от него, направени от него, документи, статии. Един от най-внушителните експонати е майсторски макет на Айфеловата кула. Това е макет, един от големите макети, които той е изработил. Друг такъв макет, който не е част от музейния фонд на музея. Това е макетът на хижата, с който той се явява на конкурс. Също така можем да видим най-различни интарзи, детални орнаменти, мебели, които са направени от него, декорации. Изложените предмети са пример за безспорен талант в художествената дърворезба. Успял е да така да моделира дървото, така да изработи самите детайли в това, в предметите, които е представил, че те са просто изящни за времето си, не само за времето си. Дори в момента, ако погледнем предметите, които са показани, ще видим същата тази изящност, която мисля, че във времето не се повтаря, поне към днешна дата. Всички експонати в изложбата са част от фонда на Врачанския музей. Тя ще бъде налична за посетители в рамките на 2 месеца.